Здравейте, приятели! Аз съм Ани, а вие гледате Ножици и сме на следобедно кафе в момента, на което искам да ви разкажа нещо много интересно, което научих напоследък от една реклама. Както някои от вас знаят, с Деси ходихме до Милано и тъй като аз купувах билети и запазвах място за преспиване, всъщност запазих място за преспиване в Airbnb. Някои от вас може би са забелязали, че ние спим винаги в Airbnb, защото повече ни харесва, по-уютно ни е и не знам, някак си го предпочитаме. Докато се чудих кое точно място да запазя, Airbnb ми върнаха ремаркетинг, в който ремаркетинг се казваше: ако можеш да снимаш, обичаш да снимаш и имаш full frame камера, можеш да снимаш апартаменти в твоята локация и да печелиш от това. Изказах, това е страхотна възможност, искам да го споделя с хората, защото знам, че много хора обичат да снимат, аз включително обичам да снимам. Когато започнеш да снимаш, си купуваш всякакви такива, все по-хубава камера искаш да си купиш. Обаче Airbnb предоставя и бизнес възможност за хората, които могат да снимат интериор. Всъщност в Airbnb снимките продават. Там ако снимките на имота ти не са хубави, всъщност няма да ти го наемат хората. Съответно, ако ти можеш да снимаш, преспокойно можеш да продадеш на собственик на имот идеята и въобще услугата да му снимаш пространството, така че той да получи повече клиенти, съответно повече пари. Тоест ти не му продаваш снимки, а make money opportunity. Как можеш да го направиш това нещо, ако никога до сега не си снимал интериори? Много просто, можеш да започнеш от снимането на интериора вкъщи, идеята е да си направиш портфолио. Аз какво бих направила? Бих се свързала с няколко собственици на Airbnb апартаменти, на които да предложа безплатно да им снимам апартамента и да тракнем прогреса, да видим дали има разлика в запазванията на апартамента от преди момента, в който съм снимала и след като сме сменили снимките, какво се е случило, дали резервациите са се увеличили. Съответно, когато имам хубавите снимки на няколко апартамента, които съм направила и имам и данни за това с колко се увеличават резервациите заради по-хубави снимки, аз мога да го направя в един малък PDF гайд, да напиша един стандартен имейл темплейт, който да изпращам на други собственици на Airbnb заедно с моя файл. И когато те видят, че всъщност има make money opportunity за това, което аз им предлагам, те ще са много склонни да ви наемат и да ви платят пари за това, че вие можете да отидете и да направите снимки на техния апартамент. Колко да ги таксувате? Ами, в началото, както ви казах, много често е необходимо да се започне безплатно, но на практика нямате горна граница. Това нещо, което ви казах, може да използвате да го продавате на строителни предприемачи, които строят имоти и трябва да ги продават, да снимате пространствата или на агенции, които препродават апартаменти. Можете да прилагате това едно и също знание навсякъде, където се снимат интериори. Как да си намирате клиенти? Ами, завлизате в Airbnb, започвате да търсите апартаментите с лоши снимки, пращате имейли, им предлагате нещо по-добро. По принцип хората са много склонни, когато видят възможност да я вземат и да платят за това нещо. Наистина таксуването ви няма ограничения, колкото по-добри ставате и най-вече колкото повече започнат да продават вашите снимки, толкова повече ще ви наемат за работа. Аз съм чувала за фотографи, които пътуват по цял свят, за да снимат интериори, защото техните снимки продават изключително добре. Така че това е една нишова възможност, от която всъщност много талантливи хора могат да се възползват. И това е възможност да печелиш, като правиш нещо, което обичаш. И това е един от любимите ми примери. Всъщност аз съм ви казвала и други, в който от нещо много голямо като фотографията взимаш една много малка частица, предлагаш го на един конкретен таргет от хора и всъщност това нещо ти прави пари. Не е нужно да си най-добрия фотограф и да правиш най-добрите снимки във всички възможни аспекти на фотографията. Всъщност е нужно да правиш снимки, които продават специално за тези хора и да им го предложиш по такъв начин, че те да искат да ги купят. Съответно, когато те наистина поискат да купят твоята услуга или продукт, тогава продажбата е много, много лесна. Има още нещо свързано с Airbnb, което искам да ви споделя, и то е, че ако си имате full frame камерата, обичате да снимате и искате да вземете тази възможност и да снимате различни интериори, всъщност и обичате да пътувате, вие можете да се свързвате с собственици на Airbnb апартаменти от цял свят и да им предлагате да снимате техните апартаменти срещу това да останете безплатно в Airbnb-то.
Съответно, по този начин ще си намалите страшно много разходите за пътуването. Това го правят много хора по света. Ще можете да обикаляте където си искате. И отново на практика хобито ви ще плаща за нещо друго, което обичате и ще имате възможността да живеете живота на мечтите си. Мисля, че си струва да се пробва, струва си да опитате. Ако нямате нещо, което вече сте измислили да правите, нямате бизнес идея и си нямате представа как да си освободите време и да печелите пари, това е една страхотна възможност. И за финал искам да ви кажа още нещо. Докато ресърчвах Airbnb-тата в Милано, ми излязоха още едни предложения и то е за различни дейности, които можеш да правиш в Милано. Направи ми впечатление, че аз мога да наема местен фотограф, който да ме снима пред катедралата Дуомо, например, или да ми направи градски снимки пред най-добрите забележителности. Това струваше 140 евро. И си казах, супер! Има толкова много талантливи хора в България, които също могат да правят това нещо и да използват платформата на Airbnb за тези цели. Тук трябва да спомена, че за София все още и за България не знам дали е активна тази опция, обаче и да не е, тя ще се активира. Не е нужно всичко да е свързано с снимки, имаше курсове по готварство, на които мога да отида в Милано, имаше някакви турове, на които мога да отида, взимам местен гайд, плащам му през Airbnb и той прави това нещо за мен. Мисля, че е страхотно. В момента, когато летях от Милано към София, забелязах, че в самолета имаше страшно много италианци. Имаше повече италианци, отколкото българи. В България в момента, особено в София и Пловдив, мисля, идват страшно много чужденци. Тук им е евтино, интересно им е. И аз смятам, че ние не експлоатираме тази възможност, наречена туризъм до край. И то такъв градски туризъм, който е за няколко дни. Ако се замислим какво искат да правят тези хора, когато дойдат тук, ще можем да им предложим неща, които да ги забавляват или които да си отнесат в техните страни. Съответно, тук ви споменавам директно, че имаме една готова таргет група от чужденци, които имат много повече пари, отколкото средностатистическия българин. Така че, ако измислите какво да им предложите и това да ги изкефи, направете го. Наистина няма ограничения, приятели. Надявам се това видео да ви е било полезно и интересно, както винаги. Не забравяйте да ме последвате в Instagram, където качвам всеки ден интересни неща и да се абонирате за канала и да цъкнете на камбанката, ако искате да получавате видеята с полезно съдържание. Чао от мен за сега и до следващата седмица!